Господи. Във всяка стъпка, Татко мой, с вяра. Във всяка стъпка с вяра, Исусе. Халелуя, халелуя. Достоен си, Исусе, достоен си. Халелуя.
ще ви дам страшно много стихове от Библията, но казва, аз няма да спра да ви ги дам, защото това е нещото, което променя наистина живота. И казва, вие не четете Библия. Християнството днес не чете Библия. Имаме толкова много начини да четем Библия, но ние избягваме да четем Словото. Ние правим толкова много неща, но трудно влизаме в Словото. Ние можем да слушаме проповеди, ние можем да четем неща в интернет, но трудно отваряме, за да четем Словото. А истинското откровение идва чрез Словото на Господа. Така че аз вярвам днес за откровение, с което Словото на Бог да бъде поднесено и ти да вземеш това, което Бог има като порция за теб. Защото това е важно. Когато Словото на Бог дойде с откровение в живота ни, то променя и трансформира всичко вътре в нас, дълбоко в сърцата ни. Така че това темата, върху която аз днес ще получавам, се нарича покорството те пази от заблуда. Амин. Напоследък наблюдавам как заблуди се залепят сред християнския свят. Затова смятам, че е много важно ние да извлечем истината относно покорство. Наскоро един човек, който дойде на разговор с нас, ни попита какво е покорство. И аз виждам, че е наложително да говорим за Божия вид покорство. Защото покорството отключва благословенията. И понякога християни идват при Христос и те очакват от Бог Той да ги благославя. Но ключа за това да бъдеш благословен е да бъдеш покорен. Амин. Така че ние ще влезем в Словото на Бога. И преди да влезем в доста текстове, може би в някои от тях няма да влизаме заедно, аз ще ги чета, но в някои от тях ние ще влезем, защото има ключове стихове. Аз мисля, че няма да успея да дам цялото поучение за тая вечер. Ще се опитам. Но истината е, че смятам, че то ще продължи и следващата сряда, за да може наистина да го вземем точно така, както Бог ми го е дал. И за да не го претупваме. Но защо Бог постави Адам в градината? Задавали ли сте си въпроса, каква беше позицията, с която Адам беше поставен в градината? Той беше поставен там, за да я пази. Днес аз и ти имаме същата отговорност, която Адам имаше. Да опазим градината. Коя е градината, която днес трябва да опазим? Това е градината на нашите сърца. Защото ние имаме отговорност за нашите сърца и за всичко, което има вътре в сърцата ни. И днес ние носим тази отговорност как да опазим тая градина. От какво да я опазим? От какво Адам трябваше да опази градината? От заблуда. Кое беше нещото, което можеше да спре заблудата, която беше освободена чрез вярно ли е, истина ли Бог каза? Кое беше нещото, което можеше да спре заблудата в градината и да направи така, че Адам да не съгреши? Това беше Словото на Бога. Бог застана и каза, от всяко дърво в градината, нямаме време да влизаме в цялото нещо, но всеки един от вас познава тази история. Бог каза, от всяко дърво в градината, което е поставено, можеш да ядеш за познаване, доброто и злото да не ядеш. Това беше нещото, което Бог даде като директна заповед на Адам. Така че Адам трябваше да опази тая градина от заблудата, която дойде чрез дявола. Който дойде, промъкна се и каза, истина ли е? Той провокира Божиите думи. И днес дявол работи по абсолютно същия начин. Той идва и ти казва, истина ли е? И ние ще влезем в Словото на Бог. Но днес искам да ти кажа, че не е Божията отговорност Той да пази твоята градина. Градината на твоето сърце. На кръста Исус е цялата победа. Чуйте ме внимателно.
Следващия път може би ще говорим много за страха от Господа. И ще говорим за това какво ни принадлежи в Христос, какво ние имаме и къде и в каква позиция бяхме поставени и кой е ключът, който отключва всички тия неща, за да ги имаме в нашия живот и те да бъдат отключени и да работят. Но отговорността, която ние имаме днес, е да опазим градината на нашето сърце. Вижте какво се казва в Битие 1, 26 до 28, може да не отивате там. И Бог каза да създадем човека по нашия образ, по нашия подобие. И нека владеят над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всички пълзящи, които пълзят по земята. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде. Мъжки и женски пол ги създаде. И Бог ги благослови, и Бог им каза: плодете се и се множете, напълнете земята и я обладайте, и владейте над морските риби, над небесните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. Псалом 8, 4 до 9. Отново може да не отивате там. Какво е човек, че да го помниш, и човешки син, че да го посещаваш? А ти си го направил малко по-долен от божеството, със слава и великолепие си го увенчал. Направил си го владетел над делата на ръцете си. Положил си всичко под краката му. Всичките овце и говеда, също и полските животни, небесните птици и морските риби, всичко, което минава по морските пътеки. Псалом 115-16 стих казва: небесата са Господни небеса, а земята Той е дал на човешките синове. Алелуя! Днес ще влезем в това, че Бог делегира отговорност и власт върху човека. Да. Това е, за което аз и ти бяхме създадени. Да владеем над всичко. Да имаме власт. Защото цялата власт, Библията казва, че ни беше подарена. Тя ни беше дадена. Тя беше върната, защото с греха, когато Адам и Ева съгрешиха, греха направи така, че властта падна в ръцете на Сатана. И той е принца на този свят. И днес той управлява всяка индустрия в този свят. Но Исус плати пълната цена, за да може ние днес да не сме под законите, под които живее светската икономика, под които живее света, който е навсякъде около нас. Така че Бог създаде човека и го постави в позиция на власт. И виждате ли, Бог постави хора в позиция на власт не защото те са перфектни и съвършени. Представете ли си? Бог даде властта в ръцете на обикновени хора. И днес ние ще вземем няколко такива образи в Библията. Един от тях беше Мойсей. И аз искам просто да те заведа на едно пътешествие с мен до всички тия образи, за които днес ще вземем малко време и ние няма да влизаме в Словото за всяка една от тия ситуации, но те са познати ситуации и всеки един от тях знае тия ситуации. Мойсей беше роден и отгледан в двореца. Той беше в двореца на фараона. Той получи престижно образование. Той имаше всичко, от което се нуждаеше, за да живее в лукс, да живее в изобилие и в просперитет. Той имаше най-добрите дрехи, той имаше най-добрата храна, която получаваше. Той имаше всичко в Египет. Но Бог го извика от Египет и го призова. Какво да направи? Да излезе в пустинята и да води 40 години евреите, Божия народ. И какъв беше призива, който Бог даде на Мойсей? Бог му каза: изведи хората ми
за да отидат в пустинята и да ми се поклонят. Когато той отиде пред фараона, той каза: пусни людите, за да отидат и да се поклонят на Господа. Това беше Бог. Божието сърце искаше да се срещне със своя народ. Моисей остави всичко. Погледнете, искам да видите картината. Той имаше какво да остави в Египет. Той можеше да задържи всички тия неща. Но той не ги задържа. И ако погледнете 40 години, представете си тази ситуация, 40 години той вървеше и водеше един народ, който излезе от Египет. Какво имаше еврейския народ в Египет? Те бяха роби. Истина ли? Да. Библията казва, и ако отворите историята и започнете да четете, вие ще видите, че техния кръж се стягаше все повече и повече около врата им. Те нямаха нормален живот там. Те живееха като роби. Какво имаха там? Удобството ли имаха? Комфорта, който Моисей трябваше да остави ли? Какво имаха? Имаха кръж около врата си. Това е всичко, което имаха. Но знаете ли, че този кръж изгради в тях робски менталитет? Те излязоха от Египет, но Египет не излезе от техните сърца. Да. Египет остана вътре. Те тръгнаха след Йехова. Преживяваха ден след ден, чудо след чудо. Бог им даде манна от небето. Той им спусна пътъци. И виждате ли, 40 години те обикаляха място, което можеше да бъде минато за няколко дни. И се въртяха в кръг. 40 години Моисей слушаше какво? Техните оплаквания. Слушаше тяхното мърморене. Знаете ли с какво ставаха и с какво лягаха? Той е Моисей. Изкарани от египетската земя да измрем тук в пустинята. Да. Нека да погледнем отношението на Моисей. Може ли да намерите едно място в Библията, където се казва, че Моисей роптаеше срещу Бога? Не. Може ли да намерим едно място в Библията, където Моисей роптаеше срещу този извратен народ? Има едно единствено място в Библията, в Битие, където може да откриете, че Бог говори на Моисей да говори на скалата, а той вдигна жезла и удари скалата. Да. Защото беше гневен на всичкото роптане, мърморене и недоволство, което излизаше от тях. Те виждаха чудесата му денем и нощем. Всичко, което излизаше от сърцата им, беше недоволство, мърморене, оплакване. И днес, ако се води записки, си запиши, че робския менталитет носи точно тия неща със себе си. Робския менталитет носи оплакване, носи мърморене, носи недоволство и винаги някой друг е виновен. Нито веднъж в Библията няма да намерите място, където Моисей да се обърне срещу тях. Нито веднъж в Библията няма да намерите място, където Моисей да роптае срещу Бога. Нито веднъж в Библията няма да намерите място, където Моисей да стои да се оплаква от служението, което му беше поверено. Когато дойдохме при Христос, ние му казахме, че не сме свои си. Когато дойдохме при Христос, ние му казахме, че сме Негови. Когато дойдохме при Христос,
Ние приехме Словото, че всичко старо премина и всичко стана ново. Но преминава ли старото в нас? Размишлявах толкова много върху случая с Мойсей. И виждате ли, той удари скалата. Бог му каза, говори на скалата. И той удари скалата. Знаете ли какво му каза Бог? Поради това, което направи, че няма да влезеш в земята. Знаете ли колко често ние държим неща в нашата градина? Неща като гняв, като ярост, като мърморене, като оплакване. И те се обитават вътре. Когато служим на Бога, служим му с мърморене. Когато служим на Бога, служим му с оплакване. Знаете ли защо Бог избра Мойсей? Библията казва, че той беше най-кроткият човек на земята. Не знам какво означава това. Аз не мога да се похваля, че съм кротък човек. И наистина не разбирам какво значи да си кротък. Но аз мисля, че думата, използвана там за кротък, е човек, който обичаше Бога и се покоряваше. Някой, чието сърце не позволяваше да се докосне нищо до него. Представете ли си всички тия хора? Той се качи горе на планината, за да вземе Божия закон. Графира го и го изписа на дъска. И когато слезе, всички барабара с Аарон бяха изваяли теле. Те не го нарекоха Ваал. Ама ние хич не ваяме телета. Днес просто не са в златни образи. Но ги ваяме. Те стояха и се покланяха на телето. Преди малко бяха излезли и бяха видяли чудо след чудо. Какво промени чудото в тях? Нищо. Божието присъствие беше там и Мойсей им каза, качете се с мен, защото аз за това ви доведох. Да се срещнете с живия Йехова, с живия Бог. Те обаче казаха, ти върви, ние от тука. И докато Мойсей се върне, те вече направиха това, което знаеха да правят. Да. И това, на което умееха да се покланят. Да. Златното теле. И вижте, хора, днес аз искам да говоря за покорство, защото разликата между Мойсей и Божия народ беше, че Мойсей беше мъж на покорство. Той чу Божият вик към сърцето си. Той беше готов да изостави абсолютно всичко. Уют, комфорт и всичко останало. Престиж, образование. И да ходи в пустинята, дето трябва да яде 40 години манна. 40 години пътят и никакво разнообразие. Да ходи с едни и същи дрехи, да стои с едни и същи обувки. И виждате ли, въпреки това, аз пресъздавам тая картина, за да можеш да видиш ясно цялата картина, в която той беше. Въпреки това, не излезе мърморене от устата му. Въпреки това, не излезе недоволство от устата му. Защо? Защото Мойсей не беше роб. Мойсей чу вика от Бога. И той знаеше, че трябва да лови и да хване думата на Господа.
Той беше мъж на покорство. Той беше мъж, който можеше да извърши Божията воля. Защо Бог избра един несъвършен човек? Знаете ли, че той беше несъвършен? Да. Знаете ли, че той заекваше? Знаете ли, че той не можеше да говори дори? И знаете ли, че Бог му каза, че ще го изцели? Да. Обаче той каза, дай ми Арон с мен. Той ще говори, аз ще правя всичко останало. И Бог му каза, щом така искаш? И му даде Арон. Но това не беше 100% съвършена воля на Господа. Но сърцето на Моисей беше различно. Да. И да, аз днес ще ударя мърморенето. Защото понякога той изглежда безобидно. Но всъщност е духа на чародейство. Авраам. Кой беше Авраам? Един мъж, който служеше на други богове. Бог му даде дума и той просто стана и тръгна. Понякога четем историята на Авраам, си казваме, Авраам беше най-богатия мъж, той вървя заедно с Лот, взе Лот със себе си и слугите им се сбиха, защото толкова много бяха станали. Толкова много заможни бяха станали. Говеда се раждаха. Животните преизобилстваха. И пише, че Авраам ставаше все по-богат и по-богат. Айде обаче да вземем другата страна на живота, който Авраам живееше. Той нямаше дом. Той взе цялото си семейство и започна да обикаля и да спи в шатри. Всяка вечер, където замръкнеше, той трябваше да опъне шатрата. И там да се настанят всички. Не само той и семейството му, но и всички слуги, които бяха с тях. Така че той нямаше покрив на главата си. Той нямаше течаща вода. Той трябваше да ходи пеша или пък на животни. Той нямаше туалетна. Той имаше много неудобства в живота, който той водеше и живееше. Аз и ти бихме ли живяли така? Бихме ли, където спрем, да сложим шатрата? Лягаме и спим, на сутринта отново се събуждаме и отново продължаваме. Километри наред. Авраам беше ходатай. Пише, че той беше богат и ставаше все по-богат и по-богат, но това не му пречеше да бъде ходатай и застъпник. И той се моли за Содом и Гомора. И той ходатайстваше пред Бога. И той правеше търг с Бога. И Бог си тръгна. Не пише, че Авраам си тръгна. Бог си тръгна. Защото нямаше в Содом и Гомор, нямаше 10 праведни човека. Авраам пише, че роди 300. Къде? В неговия дом. Че какъв дом имаш? Това не му пречеше да ражда хора. Да продължим нататък с историята за Авраам. Авраам нямаше син. И Бог му беше дал дума. Бог му каза, че ще му даде син. Но знаете ли, че неговия син дойде на 100 години? Знаете ли колко години подред той чака обещания син? Да, Бог му даде дума и му каза, колкото са звездите, обърни се пребройки, толкова ще бъде твоето потомство. Да, ама години наред няма никакво потомство. Да. И Авраам, разбира се, си направи Исак. Да,
Но Авраам, дори и когато си направи Исак, не промърмори дума срещу Господа. Авраам не тръгна да обвинява Бога. И не му каза, уж ми каза, че имам син, пак никакъв син. Да. Авраам не отрони дума срещу Бога. Авраам не се оплакваше, Авраам не мърмореше, Авраам не проявяваше недоволство и служеше на Бога. И продължаваме с историята и стигаме до там, че той трябваше да даде в жертва сина си Исак. Същия този син, за който чака толкова години. Представете си един обикновен човек. И то обикновен човек можеше да каже, бе, ти луд ли си, бе? Как ще дам сина си? Нали ти ми го даде? Словото на Бог обаче не казва това. Словото на Бог не казва това. Ние няма да открием никъде в отношението на Авраам мърморене спрямо Бога, мърморене спрямо Сара, мърморене спрямо другите. И когато Авраам тръгна, за да принесе сина си в жертва, виждате ли? Вижте цялата картина. Дори и там той не мърмореше. Дори и там вървеше и вървеше безмълвно. Дори и там той вървеше безмълвно. Исак вървеше заедно с него. И знаете ли, има място, където се казва, че Исак се обърна и попита. Попита баща си. Обърна се и каза, тате, ето ги дървата. А къде е агнето за жертвата? Той знаеше, че отива да принасят жертва на Господа. Представете си картината на този обикновен човек Авраам, който в един момент излъга Сара му сестра. Той беше обикновен. Който спас прислужницата, направи си бебе. И до ден днешен войната между Исмаил и Исак е факт. Понякога ние си казваме, един Исмаил нищо не означава. Един Исмаил струва много. Да. Но вижте продължението. Той се стана и каза на сина си, Господ ще промисли. И вижте, Бог го остави до това място, където да втикне ножа си срещу сина си. Нима Бог не познаваше сърцето му? Нима не знаеше, че той наистина е готов? Авраам беше обикновен човек, като мен и теб. Каква беше разликата? Той се покори до края на Господа. Да. Бог знаеше, че може да върви дълъг път с Авраам. Властите са поставени от Бога. И властите са поставени от Бог, за да могат да благославят живота му. Авраам беше благословение за всички тия 300 родени, отгледани в неговия дом. Той беше техен баща, духовен баща. Той ги роди, отгледа ги. И те бяха наистина някой, който отиде и беше готов да даде живота си, ако трябва. Авраам. Къде виждаме в неговия живот мърморене? Никъде. Можеш ли да мърмори срещу Бога? Хо! А ние днес мърморим за много малки неща. За изключително дребни неща. И казваме, ама това не е толкова безобидно. Не е толкова голям проблем. Той Бог ме разбира. Той Бог знае, че съм тъй. Сърце съм паля бързо.
Знаете ли колко често ние вкарваме в градината за заблуда? Ние вкарваме в градината на нашето сърце заблуда. Ние позволяваме тя да влезе. Ако ние познаваме Словото на Бог, ние няма да позволим в тая градина да влезе заблуда. Както и Адам имаше избора да не позволи да влезе заблудата. Нека да вземем следващия пример. Йосиф. Продаден от братята си. Не от един брат. От всичките си братя. Хората, които имат братя и сестри, знаят колко боли предателството. Тия, които нямат братя и сестри, или не ги познават, също знаят колко боли предателството. Защото предателството от брат, от приятел, е нещо, през което всеки един от нас е минал. Йосиф беше продаден в робство. Защо? Защото Бог му беше дал видение. Бог му беше дал мечта. И дойде завист. Дойде завист в сърцата на братята му. Кой е тос, бе? Кой е тос? Ние, разбира се, нямаме завист. Ние си пазим сърцето много сериозно от този проблем. Той не е за християни. Той е за света. Те се боричкаха един друг. Искаха да бъдат това, което е той. Но нямаха капацитета за това. А Йосиф премина през всичко. Той не се настрои, не мърмореше срещу Бога. Беше продаден в робство. Една жена се опита да го съблазни и той избяга. Защото искаше да държи себе си чист. Защо? Защото познаваше Бога. Защото познаваше Господа. Беше затворен в затвор, където разтълкува сънищата на двама. И двата съня станаха реалност. И съня с единия, виночерпеца, и съня с другия, хлебаря. Но когато виночерпеца излезе, той забрави за Йосиф. А той му каза, че няма да забрави за него. Че когато излезе, той ще каже на фараона. Да, ама забрави. И времето си вървеше и той продължаваше да стои в една килия. Мърмореше ли срещу Бога? Оплакваше ли се от служението, което Бог имаше, то дори не се беше извършил? Все още. Когато познаваш Бог, ти можеш да чакаш. Когато познаваш Бог, ти можеш да се покориш на думата на Бога. Въпросът е, познаваш ли Бог? Въпросът е, познаваме ли Бог достатъчно? Друг случай. Павел. Знаете ли, че Павел беше някой, който стоеше и се обучаваше при нозете на Гамалиил? И това беше престижно образование. Той беше някой, който съдействаше в убиването на християни. До пътя за Дамаск, където срещна Исус. И от тогава нататък се молеше Бог да махне тръна в плътта, който имаше. Но Бог не го махна. Корабокрушения, прибивания, убиван с камъни, ставаше и продължаваше да проповядва за Исус. Може ли да намерим някъде в живота на Павел мърморене спрямо Бога? Знаете ли, че когато дойде думата грях до всеки един от нас, ние си мислим,
че грях е да прелюбодействаш? Да, грях е да прелюбодействаш. Ние си мислим обаче, че грях е да убиеш някого. Ние си мислим, че грях е ако отидеш някъде на врачки, баячки, екстрасенси. Знаете ли какво е значението на думата грях? Да пропуснеш целта в живота си. Да пропуснеш целта. За това, за което си създаден. Но как ще пропуснеш целта? Може цялото ти същество да иска да служи на Бога. Но повярвай ми, човече, властта от Бог не идва върху съдове, които не могат да я носят. Ако ти си съд, който пропуска, Бог не може да ти даде власт. Бог повери властта на тия мъже, за които говорихме до сега, и можем да вземем много образи в Библията, които да разгледаме. Аз взех тия. Но виждате ли, тия мъже бяха мъже на покорство. Тия мъже бяха мъже, които можеха да понесат върху себе си призива, който Бог беше сложил върху тях. Бог работи чрез властите. В България не обичаме думата власт. Каже ли се власт, веднага виждаме шефа. Вижте, хора, ние трябва да разбираме властта, защото цялото небе е устроено на авторитета на властта. Цялата земя е устроена на авторитета на властите. И Божието царство също е устроено върху пилоните, които Бог е издигнал. Те не са перфектни, както никой от всички тия, за които говорихме. Ако търсиш перфектен пастор, иди в небето. Там ще го срещнеш. Той е перфектен. Да. Но тук на земята ти няма да намериш нито перфектен пастор, нито перфектен служител, нито перфектна църква. Така. Защото, както казваше Кенет Хегън, в момента, в който ти влезеш в нея, тя вече престава да бъде перфектна. Да. Така е. Така е. Покорство. Бог поверява властта си на хора, които виждат крайната цел и са готови да се покорят. Алелуя. Можеш ли да се подчиняваш без да се покоряваш? Хайде да направим разлика между двете думички, защото много често ние се подчиняваме, защото няма на къде. Покорството е отношение на твоето сърце. Можеш да го запишеш. Покорството е отношение на твоето сърце. Подчинението е акт на ума ти. Ти го правиш не защото се покоряваш. Ти го правиш не като доброволен акт, а като хомот, който идва върху тебе. Затова е много важно да разбереш днес двете неща. Защото как можеш да предпазиш себе си от заблуда, като проверяваш мотивите на сърцето си? Няма човек, който не може да провери мотивите на сърцето си. Дали обаче иска да е честен, той е друг въпрос. Така че запомни тая вечер. Покорството е отношение на твоето сърце. То е доброволен акт. Подчинението минава само през ума ти. Ти можеш да бъдеш пълен с бунт, да сложиш най-перфектната усмивка
музика на устата си, да кажеш дай добре, но сърцето ти да ври, да кипи и да е пълно с разтраснение спрямо Той, който ти дава заповед. Покорството е отношение на сърцето. Ти избираш. Ти решаваш доброволно и казваш да, аз съм войник в армията. Благодаря за водата. Властта от Бога идва, защото тя е протекция за живота ти. Всяка власт е протекция. Покорството води сърцето ти към това да вземеш от Бога дума. И вижте, тая дума не винаги идва към теб за насърчение. Покорството е защита от заблуда. Духа на заблуда няма защо да се цели към неспасените хора отвън. Те така или иначе са заблудени. Той няма за цел неспасените хора. Духа на заблуда, Библията казва, че дявола ще се опита дори избраните да заблуди. Аз и ти сме избрани. Дали обаче ние ще позволим на Словото на Бог да трансформира и да извади неща наяве в нашия живот? И вижте, заблудата спира виждането. А заблудата спира виждането в теб. Ако дявол успее да те вкара в заблуда, ти спираш да си негова пречка. Има области в нашия живот. И тия области в нашия живот са свързани с нашата душевност. Те са свързани с нашите емоции. Те са свързани с нашето възпитание. Те са свързани с нашето минало и с всички наранявания в нашето минало. Защото много често ние реагираме така, както сме били научени. Много често реакциите, които излизат от нас, не са богобоязливи. Така че заблудата спира виждането ти. Има територии вътре в нас. Територии, за които Библията казва, че там живеят диви животни и камило птици. Има необновена част в нашия ум. И тая необновена част в нашия ум е мястото, където се закача заблудата. Има неизцелени рани вътре в нашите емоции, вътре в нашето сърце. И там идва и се закача заблудата. Отзад искате да проповядвате ли? Аз съм Содома. И ако някой дете не е в строя, трябва да го върнем там. Как се разпознава заблудата? И дали е лесно да разпознаем заблудата? Как мислите? Лесно ли е да разпознаем заблудата? Никой не смее да се обади. Обадете се. Лесно е. А знаете ли, че заблуди са закачали хора на кладата заради Христос? Знаете ли, че заблуди претопиха 6 милиона евреи? Защото Христос е бил разпънат заради тях.
И вижте, тия заблуди не се рочиха извън християнството, те се рочиха вътре в християнството. Заблуда донесе кръстоносните походи и избиването между католици и православни. Така че не всяка заблуда е лесно разпознаваема. Как обаче да се справиш с заблудата? И как да я разпознаеш? Стой трезв и буден. И най-важното нещо, което днес ще подчертая много пъти, изпитвай мотивите на твоето сърце. Не позволявай неща да те отделят от Бога, защото идва пресяване в тялото Христово. Искам да го чуете много добре. Идва пресяване. През годините е имало пресяване. Аз съм над 20 години от живота ми са били, за да бъда в християнски среди. И аз съм виждала пресяване и хора, които да падат от строя. И да излизат оттам. Така че не винаги заблудата е толкова разпознаваема. Понякога тя е толкова префинена. Понякога тая заблуда идва и започва да пуска пипалата си. И виждате ли, тя има маска. И тая маска е на християнство, тя е напутрена. Тя е опакована добре. Опакована е с панделки. Има добра визия, за да я харесаш. И виждаш, ако дойде към теб заблуда, че дявол е брат на, че Луцифер е брат на Исус Христос, естествено, че ти няма да повярваш тази заблуда. Да. Що се смеете, бе? Това е в събучанството. Да? Един от пророците на събучаните казва, че дявола и Исус Христос са братя. Така че изпитвай мотивите на сърцето си. Това е изключително важно. Понякога хората, слушайте ме внимателно, понякога хората се срамуват от неща, които излизат от сърцата. И за това започват да търсят начин как да ги скрият. Как да ги сложат на тъмно. Ние за много от проблемите, които имаме дълбоко вътре в нашите сърца, не сме били виновни. Но въпреки това ние чувстваме осъждение и срам. За да можем да бъдем свободни, ние трябва да ги изкараме в светло. Защото светлината е една частица светлина. Разцепва цялата тъмнина наоколо. Така че това е изключително важно да разберем. Че ние не трябва да оставяме тия неща, които са окупирали сърцата ни. Неща, в които сме слаби. Ние не трябва да ги оставяме скрити. Вижте, Юда беше нещо, което в началото пастора даде като пример. Юда имаше една кукичка в сърцето си. И това беше духа на скъперничество. Искам да си представиш тая ситуация. Той беше един от 12-те. Където бяха всички останали 11, там беше и той. И виждате ли, Юда, той виждаше как Исус оперираше в свръхестественото. Той виждаше как изцелява болните. Той видял една жена, която беше докладенеца, самарянката. Той видя как Исус се погледна и каза: да, 5 мъже си имала и ние един от тях не ти е мъж, зато и ми казваш, че нямаш мъж. Искам да си представиш тая картина. Исус ходеше заедно с Юда. Юда беше заедно с Исус. 3 години той крадеше от касата. Ден след ден. И си помисли, че понеже Исус нищо не му каза, той в моята ситуация нищо не е видял.
3 години той крадеше постоянно. Той не позволи на този проблем да излезе на светло. Той не отиде при Исус, дори когато няма никой друг от учениците и да му каже: Господи, имам проблем. Махни тая каса от мене. Помогни ми да се справя. Не, той го скри. И виждате ли докъде може да стигне заблудата? И Юда наистина си мислеше, че Исус нищо не е забелязал, нищо не е видял. Така че заблудата понякога е опакована, но тя винаги се закача за нещо, което е проблем дълбоко вътре в сърцето ти. И ако ти не извадиш този проблем наяве, ако не го изкараш на светло пред Исус, а понякога и пред други хора. Докъде стигна Юда? Той толерираше греха вътре в себе си. Много добре знаеше какво има там. Както и аз и ти много добре знаем къде са слабите области в живота ни. Дали сме честни да ги признаем? Това е другия въпрос. Но аз и ти много добре знаем кои са слабите области в нашия живот и къде сме вързани. Вижте, Юда толерираше този проблем и се казваше, че той е незначителен. Много често ние казваме за нашите проблеми, че те са незначителни. Много често ние просто обръщаме гръб, когато святия дух ни почука. Когато светне червената лампа. И вижте, понеже той не призна проблема, понеже той не призна този проблем, който имаше с сребролюбието, той прерасна. Този проблем прерасна. И той стана страст в него. Така, защото той за 30 сребърника продаде своя Господ. 30 сребърника. Това не бяха много пари. За такава безценна сума той продаде Господа на господарите. Много често ние си казваме: това не е кой знае какъв проблем. Яростта, то безобидно. Да погледна жена и да я пожелая, то е безобидно. Ще влезе да гледам малко порно, то е безобидно. Знаете ли, че няма безобидни места? Библията говори за Божието всеоръжие. Има едно единствено място в Божието всеоръжие, което не е защитено, и това е твой гръб. Дяволът ще дойде винаги изотзад. Дяволът ще те облови там, където си слаб. Преди време казах на един брат, който ми каза, че има проблем с алкохол. Аз му казах: бягай оттам. Докато спреш, ще имаш това проблем. Бягай оттам. Когато знаеш, че има нещо, което закача сърцето ти, бягай оттам. До момента, в който си свободен. До момента, в който наистина вземеш победата. Халелуя! Колко е часа? Можем ли да продължим още малко? Да. Ние трябва да бъдем внимателни за мотивите вътре в нашите сърца.
Много учи идват от нашия необновен ум. Необновения ум е друга част, в която ние ще вземем време да говорим. Защото Библията казва да обновяваме ума си. Ние не идваме при Христос и нашия ум вече да е обновен. Не. Ние идваме при Христос такива каквито сме. Бог обаче очаква ние да се променяме. И да обновяваме. Не Бог ще обнови твоя ум. Ти обновяваш твоя ум. Как? Чрез Словото на Господа. Така че покорното сърце ще те предпази от заблуда. Много често се сблъскваме с едно мислене. Как да се доверя на тези, дето ме волят, като не знам, те знаят ли на къде отиват. Смейте се, вие, ама е точно тъй. Преди години, когато за пръв път започвахме да правим 27 януари, Международния ден в памет на жертвите на Холокоста, дойде една делегация вкъщи и понеже той беше наречен възпоменателен ден в памет на жертвите, и много тия хора си мислеха, че ние трябва да правим помен. Сега ще се смеете наистина, обаче мисленето е такова, когато става дума за възпоменание, нали, ние си пресъздаваме, нали, че това е помен. И аз бях шокирана в ума си, как е възможно цяла група от сигурно 10 човека, които си мислеха, че трябва да правим помен и ми казваха как не е възможно да танцуваме на този ден, как не е възможно да пеем песни и трябва да е едва ли не да ревем. И ние им казахме, ей хора, ние празнуваме, че това е приключило. Ние го отбелязваме, защото историята трябва да помни това, което се е случило, за да не го повтори отново. Но това беше малко отклонение. Но много често се сблъскваме точно с това мислене. Как да се доверя аз на пастора, като не знам той знае ли на къде отива? Ами ще задам прост въпрос. Как се доверяш на монтьора си? Качва се в колата, взимаш от ремонт и даже не се питаш дали ще се блъсне след малко. Истина ли мъже и жени, които шофирате? Знаете ли, че когато заминавахме за Щатите, един от пътите, стояхме и чакахме на летището 4 часа. Трябваше да отпътуваме час и половина разстояние до Полша и оттам да хванем друг самолет за Америка. Но ние стояхме и чакахме 4 часа и накрая вече се изнервихме и почнахме да питаме, бе, какво се случва тук, че 4 часа висим в този самолет и не мога ни напред, ни назад. И тогава те ни казаха, ми чакаме мончорите, защото двигателите не са уред. И понеже не са вред, трябва да от мончорите да ги оправят и тогава ще тръгнете. И хора започнаха да се изнасят. Ние обаче вярвахме на Господа. Дойдоха мончорите и те оправиха двигателите. И ние стигнахме до Полша, оттам се прехвърлихме на друг самолет и стигнахме в Америка. Но ние не си задахме въпроса, че са мончори, сега знаят какво трябва да направят. Ами сега ако се качим в самолета, ами тия сме мончори, ако не си свърши работа, ако паднем. Виждате ли, ние не си задаваме тия въпроси. Обаче в един момент си задаваме въпроса, ами пастора, знаете къде отива? Че трябва да ме води. Има периметър на виждане. И Уил 2 глава казва, идват хора много и силни, подобни на които не е имало от века и до годините в много поколения. Огън опаля пред тях, видът им е видът като на коне. Така че това е армия. Бог извиква хора много и силни. Обаче вижте, в една армия ние нямаме само полковници, само капитани, ние нямаме само командири на взводове, ние имаме и войници. Да. Това е истината. Представете си една армия само от полковници. Аз си представете една армия само от командири на взводове, а пък няма взвод. Разбирате ли колко е смешно понякога това? Обаче понякога в царството на Господа можеш да видиш някой дет се боричка с другия и викам аз, не ме поканиш, тук не ми сложих табелка на командир, тук не ми дадох капитанско място, пък не ми дадох и да съм полковник. И като не ми даде така табелка, аз си излизам от армията.
Вижте колко е смешно, хора. Но това е реалността в Божието царство. Да. Това е реалността в Божието царство. Ние имаме нужда да бъдем това, което Бог ни е поставил да бъдем, за да свършим тая работа, която Бог ни е отречил да извършим. Да. И ако твоето място е да си полковник, означава, че имаш периметър на виждане. Полковниците, Да. капитаните са хора, които са стратези. Стратегията носи победата във войната или загубата. И вижте, в някои войни няма само победи. Има войни, в които има и загуби. Абсолютно. Но всеки един от нас е ценен в периметъра на своето виждане. И знаете ли колко е смешно да стои някой и да казва и да тропа в детската градина, когато се играе на стражария паш, ще става. Дай ми! Аз искам да съм полковника! Аз искам да съм капитана! Ти не можеш да родиш стратегия, ако не ти е дадено от Господа. Йоан застана и каза: нищо не мога да взема върху себе си, ако то не ми е дадено отгоре. Да. Ти си сложен да функционираш правилно, перфектно, точно там, където Бог ти е спуснал отгоре да функционираш. Представате ли се да се бия с Петя и да казвам: аз съм за хвалението тук и ставам даже лидер на хвалението? Чушки. Ама това е понякога. Това е понякога. Аз обаче мога да дойда на репетиция на хвалението и да им се радвам тук. И да кажа: вау, смело, ставайте напред, напредвайте още. Не ми пречи. Това, че не съм там, не ме прави да стоя и да се ръчкам. Аз мога да повдигна всеки един там, където той е поставен, за това, за което е поставен, защото точно там той функционира перфектно. Така че всеки един от нас има място в тая армия на много и силен народ, имащи вида на коне. Има картини с коне, аз обичам да гледам такива картини. Коне, които са развихрени, които тичат, които галопират. Това е, за което ние сме създадени хора. И е време да спрем, да се путаме за това, кое е моето място. Вижте, един добър лидер, чуйте го, един добър лидер, той ще вземе най-добрите стратези, защото той иска победа във войната. И ако в теб има такива качества, той със сигурност ще ги види. Той със сигурност ще използва най-доброто от теб. Бог иска да използва най-доброто от теб и иска да използва най-доброто от мен. Ако Бог е сложил върху мен призива да проповядвам и да получавам Словото му, аз трябва да се развивам в това, което Бог ми е дал като призив и мандат от небето, защото един ден, заставайки пред Него, аз не искам да съм пропуснала целта на моя живот. Ако в теб Бог е дал други дарби и таланти, развивай ги. Развивай умения за царството. Това е много важно. Няма как Бог да те използва, ако не развиваш умения. Да. Бог може да е дал дарби в теб, но ти си отговорен тия дарби да ги развиваш. Така.